Здравейте, приятели, много добри приятели, най-добри приятели и всички, които гледате видеята ми. Днес съм до вратата, понеже тук имам добра светлина, така се оказа и... Се оказа също, че не съм заключил. Вече съм. Ейбо! Днес отново е време за рубриката на X-Factor, последният лайв, който беше на 12 ноември, четвъртия подред и беше вечер на любовта. По тази причина аз съм в червено. Не знам дали беше случайно, просто се обляках в червено и след това си казах, да, всъщност това е цвета на сърцата, любов, вечер на любовта, в X-Factor и тематично. И съм с тази шапка, първо, защото е червена, второ, защото ми е нова, понеже бях на Италия и скоро ще разказвам в канала си за това. Та продължаваме към X-Factor на музикална тема. Да, беше вечер на любовта, което от една страна е леко сълзливо, малко банално, пък от друга страна всички се вълнуват, понеже, нали, все пак това е основна тема, смисъл, някаква ценност, която всички от нас изповядват в една или друга посока. Тоест, може да имаш любов към друг човек, любов към семейството, любов към мечтите си, а тук в това предаване е ясно, че има както мечти, така и хора, взаимоотношения и вечерта беше тематична. Всеки можеше да прочупи песента под своя ъгъл. Първа през тази вечер беше Вирджиния. Тя изпя любима песен на четвъртата ми любима изпълнителка на мен, Деми Ловато. И всъщност песента е наистина супер сложна. Става дума за Stone Cold. Песен с много високи, с голямо напрежение. Даже мисля, че много хора, които са я пияли, самите те са били доста притеснени за нея, защото е било страшно предизвикателство. Но тя показа Вирджиния силен глас, имаше добър фалцет и въпреки всичко, заради може би трудността на самата песен, при нея имаше този път неточности, имаше мърдания, прекъсвания, което за нея принцип не е много характерно, но може би самият момент беше такъв. Да не забравяме, че тя накрая сподели как тази седмица, точно тази седмица се разделила с приятеля си. Това е точно... Не знам. Тя има вечер на любовта в X-Factor, разделя се с приятеля си, трябва да пее трудна песен, на много неща се струпват, но всеки има такива периоди. Важното е, че тя се стремеше да забрави за това, да го превъзмогне и да се справи на ниво. Гледам си в тефтера пак, защото нали, това си ми е тефтера за X-Factor и тук си записвам някакви опорни точки за всеки един, за да не забравя, понеже това са доста участници. И ако разчитам само на запомняне, може би няма да кажа нищо свестно или да не се сетя някакви много интересни неща, които съм си отбелязал да кажа. Теодор, той пя емблематична песен. Не знам, по-добре да не пея. Пасна му от тембъра самата песен. Имаше вярно и динамично пеене. Самият Заки му каза, че интонационно е супер, но трябва да поработи малко върху емоцията. Целта му беше да докосне майка си с тази песен, понеже тя много харесва парчето и това беше една добра кауза, за което наистина го подкрепям. Йоли! Всеки път се вълнувам, като прочитам името и тук на тефтера, защото си спомням всеки път за нещата, които имам да кажа и за това, че този път отново се представи супер яко! Еми да, тя пя песен на Емили Санде. Това е любимата ми песен на Емили Санде. Става дума за Hurts. По-нова песен обаче е наистина разбиваща, защото в нея има много енергия. Самата Сани каза, че трябва да се постарае майсторски да я изпълни. И Оли я изпълни майсторски. Ето тук съм си записал, че тя направи характерните извивки. Тежките скокове от микса към фалсет, които бяха сигурно около поне половин минута, също ги направи. Високите силни тонове ги изпя, емоцията имаше, просто се гордея с Йоли. Не го казвам само защото ми е близка приятелка, не съм субективен, казвам го максимално обективно, защото виждам тя как се бори, виждам как X-Factor и пеенето в момента са и цел номер едно и така трябва да бъде. Това, че в момента си няма приятел, не е нещо фатално, дори не е времето за това, тя в момента има много по-важни задачи, така че и за това я подкрепям. Варио и Виктория пяха песен, която не е дует, т.е. беше само на Мария Кери и става дума за Without You. Тя е само женска песен, което съответно малко притесни Варио, може би, защото той не очакваше това. Има високи, има скоци, те сами страшно си правят песента на гласове. Изборът беше леко така опасен, може би, защото не се знаеше какво ще стане. Наистина несигурен избор на песен. Двама човека да пеят Without You или всъщност да пеят Ken Lee. А за тях самата вечер е тематична, понеже те самите са влюбени, двойка са, така че от една страна откъм емоция трябваше да им бъде по-лесно. Аз подкрепям мнението на Криско, че трябваше да има повече близост. Малко ми се виждаха далечни. Може би напрежението ги пусна на два различни полюса и като че ли въпреки целувката не се усети тази близост, която наистина трябваше да се усети. Те са влюбени, смисъл това трябваше да има най-лесната вечер. Милена, искам да кажа, че идеята за лирик
екрана и за клавиатурата пред нея беше супер. Излизаше на екрана, който е гледал форма на чат в някаква социална мрежа с снимката на Милена, т.е. че тя пише текста на песента. И това беше супер. И клавиатурата беше бяла отпред, огромна. Наистина поздравления за това. На мен много ми хареса. Беше супер, супер идейно и креативно. Песента не ми хареса чисто като песен, но пък изпълнението й беше хубаво. Има проблем, с който тя спомена, че се бори. Всъщност не се бори, тя го превъзмогнала, което е супер, защото ни пречи и ни създава неприятности. Мирослава или както казва Саня, Мирето. Не знам дали има по-емблематична песен от All of Me на John Legend, но пък тук беше с личен аранжимент. Заради може би това, че Мирослава пее повече джаз и сега пак имаше повече джазов елемент. И всъщност тя е разпознаваема със стила си, което не е маловажен успех. Относно емоцията, това, че я има, възможно е на тези години да е влюбена. В смисъл, тя на 15, на тази възраст почти всички са влюбени, така че имаш там на самото изпълнение някакво бомбе, което бяха турили, което... For Magic. Те бяха Flashlight на Jessie J. Тази песен до сега не я харесвах, но вече като че ли започвам да я харесвам и това не знам дали заради For Magic, защото тя харесвам, но нямам идея, смисъл Jessie J не ми любима изпълнителка, признавам си го, но тази песен този път наистина ме грабна. Просто For Magic страхотни сте. За пореден път се представяте наистина блестящо, това изпълнение имаше толкова емоция, дори на сцената, че бяха децата от Бомбон, дори че имаше супер много хора, публиката беше с светкавици и се запалки през цялото време, заради това, че самата песен може би го предразполагаше. И по-отделно бяхте много добре и заедно на гласовете и тая песен, просто не знам какво да кажа, смисъл всички си признаха, дори журито каза, че това изпълнение ви е върх някакъв до сега. Мисля, макар че според мен и другите ви изпълнения преди това са били много-много успешни, сега пак беше така. Иван, песента му започна по-късно, не разбрах защо. Поздравления за самата сценография, защото беше доста ефектно този фон като от Broadway някакво такова. В смисъл с лампи, светлини, наистина беше супер. Песента е доста сложна, ама доста сложна е. Не знам кой как я вижда, на него му беше също предизвикателство. Самия той каза, че му е притеснено за това какъв му е пътя в X Factor, как върви, на какво ниво е в момента, дали дърпа назад, самата песен го притесняваше. Не знаеше как се представя. Бе, личеше си, че му беше доста объркано. Имаше така едно напрежение, което може би и на сцената леко си пролича. Какво да се прави? В смисъл, понякога основно в това предаване дори има периоди, в които ти е доста натоварено, не знаеш какво се случва. Много неща се случват. Има проблем с С и Ш днеска. И май не само с тях. Много неща се случват в това предаване за кратко време и ти самия си като в центрофуга, като в водовъртеж и не знаеш какво да правиш. От всякъде хора, от всякъде някакви емоции. Просто е каша и затова може би на него така му дойде повече. Ха! Каквото и да пее и каквато и да е песента, винаги има един висок тон при него, който е мега трепач. Води битка със самия себе си Иван, това не е лошо, смисъл ще го научи на нещо със сигурност. Ева, никога не си имала приятел и никога не е изпитвала такива емоции. Това да го чуе много неочаквано. Пя песен на Адел, която е за нея равна, но пък тази песен е наистина тематична и make you feel my love смисъл. И тя въпреки това, че каза за емоцията колко е непозната, все пак успя да намери някаква аналогия в себе си и да изкара тази емоция. Не знам откъде я намери, но я намери. Дара беше гост. Може би ти аз някога ще се срещнем. Може би. Елиминациите, тук пак имаше яко джумбуш, щом казаха нали, елиминации, всички са нали, смисъл, различни такива типове емоции, се чуваше някаква мишмашова ситуация там. Мишмашова ситуация. Да. Not bad. Не мога да си обърна листата. Трябва да правя така. Така. Тук за елиминацията искам да кажа. Когато твоите фаворити продължат първи и наведнъж. Тук не знам дали ми се стори, но видях Симона Статева от предишния сезон, от по-предишния сезон. Абе там, когато и аз бях и тогава се запознах с Симона и май вернах в публиката, но не съм много сигурен. Писал съм и ако го види да ми отговори. На здраве, Ейбо, мерси, Ейбо. Е, това е риска да си сам, защото няма кой да ти каже но на здраве. Това, което мен страшно ме изненада този път и може би изненада всички, беше, че Марио и Виктория продължиха, понеже и те не го очакваха и като видяхме кои са останали,
Заради това, което им каза и журито на самото изпълнение, не знам, в смисъл и те самите не очакваха. Бяха сигурни, даже аз видях как Виктория прошепна на Марио, когато бяха останали така накрая, че може би няма да продължат. В смисъл, имаше въпрос дали сега Варио и Виктория, т.е. Марио и Виктория, нали аз си ги връщам Варио и Виктория, дали ще продължат или ще бъдат втори път на елиминации отново. И Виктория каза на Марио, нещо той род. Явно при тях, при Варио и Виктория, любовта прави чудеса, понеже макар да не виждаха другите тяхната близост и макар това да не им изигра толкова добра услуга, те сега продължиха. Да. И не бяха втори път подред на елиминации. Една елиминация бяха Иван и Вирджиния. Иван се сблъска пак с трудности, обаче като че ли даде назад някакси все едно му беше. Той си каза, че като и видял Вирджиния на елиминации, си казал, не, аз отпадам. Е, това не е добра нагласа. В смисъл не се прави така, защото ти си режеш крилата без да е сигурно дали всъщност ще ти се отрежат. Според мен не трябваше да го прави това, но така рискуваше. Тоест той направо си сложи главата под ножа. Вирджиния пя песен, която много й отиваше. Готина такава свежа песен, тя си там масабу обувките. Просто се отпусна. В смисъл, въпреки всичко, което се насъбра, тя все пак успя да намери тази хармония, ако може да се нарече такава в себе си, за да се представи добре и да няма някакви фалове. Тя стабилно предвид всичките емоции. В крайна сметка продължи Вирджиния. И така, ако ви е харесало видеото, може да коментирате, може да харесвате, да споделяте с приятели, да има дискусия, както всеки път надежно и с някакви очаквания, болни амбиции се опитвам да катализирам, какви думи използвам. Ударете камбанката, за да не я ритна аз. Казвайте кого ви харесва, кой искате да отпадне, дали Иван трябваше да отпадне, понеже видях и публиката, че имаше доста недоволни. Трябваше ли да отидат други на елиминации, кои са те, кои не трябваше, кой е вашия фаворит. Следващата вечер ще бъде на 19-ти, Live 5 и там ще е филмова вечер. Аз така или иначе съм доста пряко вързан с филмите и затова чакам с нетърпение да видя какво ще стане. И аз ще Салата в Леген, вие бяхте с Ейбо. Ще се видим скоро в Италия.